В навечерието на няколко предстоящи протеста вътрешният министър сигнализира правителството за подготвени провокации. Началникът на кабинета на премиера обяви, че криминални лица ще участват в протеста на полицаите. Част от тези лица, които биват стимулирани да участват и участват в провеждането на тази стегната организация в страната, са купувачи на гласове. Поне едно от лицата, които са на списъка от 19 човека, които разпространи премиера и предостави на прокуратурата, също има данни, че съдействат за организирането на по-масови протести. Оказа се, че провокации всъщност се подготвят не за протеста на полицаите в събота, а за този в сряда, когато от партия Възраждане планират второ публично недоволство срещу зеления сертификат. Ние нямаме никакви опасения, че протеста, който са планирали колегите от синдиката на МВР, ще имат действия, които ще застрашат по някакъв начин обществения ред. Това е изключено. Просто е станала грешка, имаме предвид или е имало предвид протестите, които се подготвят в сряда. Кое е лицето обаче силовият министър не подчерта? Ще се въздържа на този етап да конкретизирам за кое лице става дума. Може би нека и по-добре това да каже премиера. А дни преди протеста на служителите в МВР, премиерът се срещна с част от недоволните. Синдикатите и Министерството ще работят ръка за ръка, за да направим реформите, които са нужни в Министерство на вътрешните работи. Въпреки това обаче планираните протести остават, тъй като консенсус за 20% по-високи заплати в сектора не е постигнат. Няма никакво съмнение, че възнагражденията в момента, които се получават от служителите на МВР, са изостанали включително и от заплатите на някои други сродни ведомства. Това възнаграждението. Увеличението на заплатите към момента очевидно няма да се случи. Нямаме индикации, че ще има такова увеличение на заплатите. И разбира се, това е причина да продължим с протестите. А макар, че протестът подкрепят и пожарникарите, те останаха далеч от масата за разговори с властта. Диалога тук почти го няма. Обещаха ни тази седмица да ни предоставят доклад, който е изработен от работна група в Министерство на вътрешните работи по този въпрос. Днес е сряда, към този момент такъв доклад не ни е предоставен. От август до момента от синдиката на огнеборците са искали среща с силовия министър няколко пъти, но такава така и не се е състояла.